къде да отидеш, навсякъде има футболни игрища. Разкажи малко за Оху, за живота в града ти, какви са възможностите за спорт. Доста от студентите ме питат, ще мога ли игра в футбол, има ли клуб по волейбол, по баскетбол. Някой ми казваше, аз ще заминавам в Щатите, защото искам да ставам баскетболист, а там не знам дали ще мога да играя изобщо баскетбол. Какви са твоите интереси и какъв е опитът ти? Всъщност е този на приятелите. Да, аз 7 години съм играл баскетбол в Шумен. Идвайки тук, помня, малко играхме с приятелите. Значи имам един такъв спомен, как просто играя сам и си мисля как, ако отида в Дания, ще имам отбор в университета, евентуално ще играя. Реално университета ми нямаше точно отбор, обаче възможности доста. Например, за футбол мога да започна. Това ми беше едно първо впечатление, как аз добикалях из града, просто те да го разгледам, пеша наляво надясно. Навсякъде футболни игрища. Направо къде да отидеш, навсякъде има футболни игрища. Сега, има много често моменти, в които навсякъде вали тези футболни игрища са празни.